Днес продължавам разходката си в пещерата и съм с Галя, с която ще се запознаем с основните тренировъчни средства, които всеки един човек е хубаво да направи предварително, преди да тръгне да обикаля пещерите. Какво точно, Галя, представлява това? Вярвам, че това е един позабравен стар урок, който трябва да припомним на всички, които тръгват в пещера, че те не трябва да тръгват физически неподготвени и негодни. Какво предизвикателство за организма представлява една пещера? На първо място, никога не трябва да забравяме, че температурата тук е много по-ниска, колкото навън. И хипотермията настъпва много бързо. Така че хората трябва да са подготвени, че много бързо може да им падне температурата на тялото. Затова трябва да имат вода, затова трябва да имат топли дрехи, трябва да са поне с 3 неща облечени. Друго, което трябва да имаме предвид, е обстановката тук. Виждаш, че има на места много хлъзгаво, имаме изкачване, имаме слизане, така че краката трябва да са доста добре загрети. Трябва при всички случаи глезените, коленете да ги загреем. А и предвид това, което казах за температурата, може би трябва нещо такова да се направи. Малко да се загрее все пак и мускула. Предлагам ти да отидем на едно по-равно място, за да ти покажа някои упражнения. Добре. Тук ще направим упражненията, Галя. Моята идея е да покажем на хората, които влизат в една пещера, че трябва да загреят малко. И точно глезените, както казах, и коленете. Някакви такива движения, едни напътчета, малко така, точно така. От тук ахилеса също. Доста важно е. Сега ще видиш защо. Имаме натоварване на краката, имаме изкачване. По този начин подобряваме кръвообращението и по-бавно ще усетиме студа. А така се загряваме по-добре. Така се загряваме. Не, че е задължително винаги това нещо да се прави, но пък така по-бавно ще ни застигне бялата смърт. Добре, майко. Искаш и сега да те заведа до едно езеро на желанията? Искам. Предстоят Олимпийски игри сега и съм сигурна, че голяма част от спортистите са ползвали точно такива нестандартни условия, като висока влажност на въздуха, ниска температура, за да могат да се подготвят. Въпреки че са летни Олимпийски игри. Удари ли си глава? Не можах. Ти си подготвен, защото си с каска. Галя, каква е тази теснотия тук? В момента минаваме чистилището. Това е мястото, където грешниците не могат да минат. Защото са много дебели, защото не са свалили част от калориите си, защото имат лоши мисли. Сам се уверяваш, че съм права, защото вижте как излезе. Браво! Аз съм правен, съм грешен и съм свалил мазнини. Всички мазнини свали и вярвам, че лошите мисли вече са ти излезе от главата. А хора, които имат клаустрофобия, подходящо ли е да влизат в пещери? Може би първо тези, които тръгват в пещерите, трябва да влезат в гардероба си вкъщи, но нека да не са такива, които се крият от ревниви съпрузи, да влезат в гардероба, за да правят. Могат ли да стоят на такава тясно пространство и чак тогава да тръгнат по пещерите? А може би е подходящо и за хора, които искат да преодолеят този си страх. Ето ни вече и при езерото. Може да се пие от тази? На желанията. Аз не ти препоръчвам да пиеш, обаче. Виж, тук има парички. Да. Дайте да потърсим малко стотинки. Имаме ли някъде в джобчето, защото така ще си откупиш желанието. Измисли ли си желание? Измисля. Внимавай това желание, че може да ти се сбъдне. Пипни е водата студеничка, да ти кажа. Да. Ама сложи си пръста вътре и си мисли желанието. Така малко ще се разсееш от тежкия преход до езерото. Антистрес. Малко ще отпочи. Ако влезеш вътре, стрес, въобще няма да има никакъв стрес, той изчезва. Водата е толкова студена, че забравям за какво съм. Студено е, но пък много малко хора оценяват
точно качествата на студа и на водата. Това е една чудесна криотерапия и не ти трябват много средства да отидеш на спа. Може би много няма да се съгласат с мен, но пък всеки стигнал до това езеро на желанията ще се съгласи с мен. Само няколко стотинки и имаме едно чудесно средство да станем по-млади и по-красиви.